Представете си, че сте в гората в края на есента. Дните постепенно стават по-къси, сутрините са по-хладни, листата започват да падат, а въздухът сякаш се променя. За нас това е просто знак, че сезонът се сменя. Поглеждаме календара, виждаме, че наближава зимата, усещаме студа и знаем какво предстои. Но животните нямат календар, не гледат прогнозата за времето и никой не им казва, че след няколко седмици ще падне първият сняг. И въпреки това те сякаш знаят. Катерицата започва да събира и скрива храна. Мигриращите птици се отправят на хиляди километри към потопли места. Някои бозайници започват да ядат повече и да натрупват мазнини, други търсят подходящо убежище, а трети изпадат в състояние на зимен сън. Как е възможно всичко това? Как животните разбират, че наближава зима, при положение, че не знаят какво означава дата, месец или сезон? Отговорът е много по-интересен, отколкото изглежда. Животните не предвиждат зимата по начина, по който човек прави прогноза. Те реагират на цяла система от сигнали, които природата им подава седмици и дори месеци предварително. Един от най-важните сигнали е светлината. Продължителността на деня се променя постепенно през годината и именно това позволява на много животни да разберат, че сезонът се измества. Това явление се нарича фотопериодизъм. С други думи, животното не трябва да знае, че е 17 август или 5 декември. То просто усеща, че светлата част на деня е станала по-кратка. Организмът му реагира на тази промяна и започват поредица от вътрешни процеси. При някои животни се променят хормоналните нива, при други апетитът, активността, поведението и дори структурата на козината. Това е един от най-впечатляващите механизми на природата, защото светлината действа като своеобразен биологичен часовник. Представете си, например, една катерица. Тя не сяда през септември и не си казва: зимата идва, трябва да започна подготовка. Вместо това организмът и постепенно реагира на променящите се условия. Денят става по-кратък, температурите започват да падат, храната постепенно става по-трудна за намиране и растенията променят своето състояние. Всички тези сигнали заедно казват на животното едно и също нещо. Предстои период, в който ресурсите ще бъдат поограничени. И тогава започва подготовката. Катериците са чудесен пример. През есента те могат да станат изключително активни в търсенето и събирането на храна. Те събират ядки, семена и други хранителни запаси и ги разпръскват на различни места. Това поведение не е просто случайно трупане. Катерицата създава своеобразна мрежа от скрити складове. Така, когато зимата настъпи и храната стане по-трудно достъпна, тя може да се връща към част от запасите си. И тук се появява още един невероятен въпрос. Откъде знае кога да започне? Не съществува един единствен сигнал. Природата работи като сложна система. Светлината се променя, температурата пада, растенията дават различно количество храна, насекомите изчезват или стават по-малко активни, а самото тяло на животното усеща промените. Същото се случва и при много птици. За мигриращите птици промяната в дължината на деня е един от важните фактори, които задействат подготовката за миграция. Но температурата, наличието на храна, времето и други условия също има значение. Птицата може да започне да променя поведението си, да се храни повече, да натрупва енергийни резерви и постепенно да стане готова за дългото пътуване. А това пътуване понякога е невероятно дълго. Някои птици прекосяват цели континенти, а други извършват миграции между различни части на планетата. Те не просто бягат от студа. В много случаи те следват храната. Ако насекомите изчезнат от даден район, ако растенията престанат да дават семена или ако водоемите замръзнат, оставането там може да стане опасно. Затова миграцията е стратегия за оцеляване. Интересното е, че при много видове младите птици могат да извършат миграцията, без никога преди това да са правили. Те имат вродени способности за ориентация, които след това се усъвършенстват чрез опит. Някои птици използват положението на Слънцето, други могат да се ориентират по звездите,
а при определени видове има доказателства за използване на магнитното поле на Земята. Представете си колко невероятно е това. Малко същество, което тежи само няколко десетки грама, може да измине хиляди километри и да намери пътя си през огромни пространства, водено от комбинация от вродени способности и сигнали от природата. Но не всички животни бягат от зимата. Някои остават и променят собственото си тяло. Един от най-известните примери е промяната на козината. При някои животни козината през зимата става по-гъста, а при определени видове може да се промени и цветът й. Това има огромно значение за оцеляването. По-гъстата козина задържа повече въздух и създава изолационен слой между тялото и студената околна среда. А промяната на цвета може да осигури камуфлаж в снежната среда. За животното това е разликата между това да бъде забелязано от хищник и да остане почти невидимо. И отново всичко започва постепенно. Не е необходимо животното да чака първия сняг. Организмът му получава сигнали предварително и започва да се подготвя. Това е важно, защото ако една лисица или заек чака температурите да паднат до екстремни стойности, за да започне да променя козината си, може вече да е твърде късно. Природата награждава онези, които реагират предварително. Зимата е трудна не само защото студено. Всъщност, за много животни по-големият проблем е храната. Студът може да бъде опасен, но ако животното има достатъчно енергия и подходящо убежище, то може да го понесе. Много по-опасно е да няма какво да яде. Затова есента за някои животни е период на почти трескава подготовка. Те ядат повече, събират запаси или натрупват мазнини. Тялото буквално се превръща в енергиен резерв. При животни, които изпадат в зимен сън или зимна летаргия, тези запаси могат да бъдат жизнено важни. Например, мечките натрупват значително количество енергийни резерви преди зимния период, тяхното поведение през есента е насочено към намиране на богата на енергия храна. Това не означава, че мечката просто разбира зимата като човек. Тя следва биологични сигнали, които са се формирали чрез еволюцията в продължение на огромен период от време. Организмите на животните са били подложени на натиск от сезонните промени в продължение на безброй поколения. Онези, които са успявали да се подготвят на време, са имали по-голям шанс да оцелеят и да оставят потомство. Постепенно тези способности са се превърнали в част от биологията на вида. Това е една от причините природата да изглежда сякаш има план. Всъщност няма нужда от съзнателен план. Еволюцията е изградила механизми, които работят автоматично. И тук стигаме до едно от най-интересните неща. Животните не реагират само на студа. Ако студът беше единственият сигнал, много от тях щяха да започват подготовката едва когато зимата вече е настъпила. Вместо това организмът им използва комбинация от сигнали. Дължината на деня е сравнително надежден сигнал, защото тя се променя по предвидим начин всяка година. Температурата може да варира повече. 1 октомври може да бъде необичайно топъл, а друг студен. Но дължината на деня следва много по-постоянен модел. Затова светлината може да служи като своеобразно предупреждение, докато температурата и храната дават допълнителна информация за реалните условия. Именно комбинацията от тези сигнали позволява на животните да не разчитат на един единствен фактор. Това е особено важно в свят, в който времето може да бъде непредсказуемо. Представете си, че един вид започва подготовка само когато температурата падне под определена стойност. Ако тази година есента е необичайно топла, подготовката може да започне прекалено късно. Но ако животното следи светлината, и храната, и температурата, то получава много по-пълна картина. Друг удивителен пример са насекомите. Някои видове използват сезонните сигнали, за да променят развитието си. При определени насекоми настъпват промени в жизнения цикъл, които им позволяват да преживеят неблагоприятния период. Те могат да прекъснат развитието си и да преминат в състояние на покой, известно като диапауза. Това е като биологично натискане на пауза. Организмът намалява активността си и изчаква по-подходящи условия.
И тук отново дължината на деня може да бъде ключов сигнал. Така едно насекомо може да разбере, че трябва да премине в защитено състояние още преди истинският студ да е настъпил. При някои животни зимата дори променя социалното поведение. Групи от животни могат да се събират заедно, защото това намалява загубата на топлина или увеличава шансовете за оцеляване. Други видове търсят защитени места, цепнатини, дупки, пещери или гнезда. Малките промени в поведението, които наблюдаваме през есента, всъщност могат да бъдат част от огромна система за подготовка. Има и още един важен фактор – вътрешният биологичен часовник. Почти всяко живо същество има механизми, които помагат на организма да следва дневни и сезонни ритми. Тези ритми влияят върху съня, активността, храненето, хормоните и размножаването. Когато сезонът се променя, вътрешният часовник получава нова информация от околната среда и настройва поведението. Това е причината някои животни да започват да се подготвят почти по едно и също време всяка година, дори ако конкретният ден е различен. Но какво се случва, ако климатът се промени? Това вече е много интересен проблем. Животните са еволюирали в свят, в който сезоните имат определена последователност. Но когато температурите се променят, снегът идва по-късно или пролетта започва по-рано, различните природни сигнали могат да започнат да се разминават. Например, дадено растение може да цъфне по-рано заради потоплото време, докато животно, което разчита основно на дължината на деня, все още следва стария си сезонен график. Това може да създаде проблем. Ако насекомите се появят по-рано, но мигриращите птици пристигнат по старото време, те могат да изпуснат част от хранителния ресурс. Ако зимата настъпи по-късно, някои животни може да променят поведението си по неподходящ начин. Това показва колко сложна е връзката между организмите и околната среда. Животните не просто знаят кога идва зимата. Те четат света около себе си чрез безброй малки сигнали. Те усещат промяната във въздуха, светлината, температурата, храната, растителността и собственото си тяло. Ние, хората, често не забелязваме тези промени, защото сме свикнали да използваме технологии. Ако искаме да знаем времето, проверяваме телефона. Ако искаме да знаем датата, поглеждаме календара. Ако искаме да знаем кога ще залезе слънцето, приложението ни казва. Но животните нямат нищо от това. Те трябва да бъдат постоянно свързани с околната среда, защото за тях това не е любопитство, това е въпрос на оцеляване. Една грешка може да струва живота им. Ако птица остане прекалено дълго на място, където храната изчезва, тя може да не намери достатъчно енергия за оцеляване. Ако бозайник не натрупа достатъчно резерви, зимата може да се окаже фатална. Ако животно не намери подходящо убежище на време, първият силен студ може да бъде огромно изпитание. Затова природата е изградила система, която започва подготовката много преди опасността да стане очевидна. И може би най-впечатляващото е, че тази система работи без животното да трябва да разбира причината. Една катерица не трябва да знае какво е атмосферно налягане, температура или климатична система. Тя просто следва усещането, че времето за събиране на храна е настъпило. Една птица не трябва да знае география, за да мигрира. Тя следва вътрешни програми и сигнали от природата. Едно животно, което сменя козината си, не трябва да разбира защо снегът е бял. То просто променя тялото си така, както поколения преди него са правили. В този смисъл животните притежават нещо, което ние понякога сме загубили, изключително чувствителна връзка с естествения ритъм на света. Ние сме отделили голяма част от живота си от сезоните. Имаме отопление, климатизация, магазини, хладилници, електричество и транспорт. За нас зимата може да бъде просто период от годината. За едно диво животно зимата е огромно изпитание, което започва да се подготвя месеци предварително. Когато следващия път видите катерица да тича съдка в устата, птици да се събират по дърветата или животно с погъста козина, може би ще ги погледнете по различен начин. Това не е просто случайно поведение.
Това е част от невероятен биологичен механизъм, който е съществувал много преди човешките календари и прогнози за времето. Животните не поглеждат към небето и не си казват «Зимата идва». Те просто четат природата. И природата им говори чрез светлината, студа, храната, растенията, въздуха и промените в собственото им тяло. Всяка есен този невидим разговор започва отново. Денят става по-кратък. Нощите стават по-дълги. Храната започва да се променя. Температурите постепенно спадат. И някъде в гората една катерица започва да събира запасите си, една птица се подготвя за дълъг полет, едно животно търси убежище, а друго започва да натрупва енергия. Никой не им е казал, че зимата идва. Те просто го усещат. И точно в това се крие един от най-впечатляващите уроци на природата. Понякога не е необходимо да знаеш какво предстои, за да се подготвиш за него. Достатъчно е да умееш да разчиташ сигналите около себе си. Докато ние гледаме календара, животните гледат света. И светът им казва кога е време да се подготвят. Благодаря ви, че останахте до края на това видео.